Dio Légion, ce gars mais j'te grana Mario Ram, tantaratan, Mario Ram, Sus coi. sus Nicola, opa, tantaratan, Знаете ли аз как се казвам? Да, VIP Gaming. Не бе, не бе, не. Как ми се казва играча на Марио Ръм? А да, патка. Патка 1, 2, 3. Добре, аз я почвам. И ще направя така, че ще играя сега и после ще напредна малко и пак ще направя клипче. Добре, почваме. Е готово? Също. Но не се вижда, че се зареща. Вижда се. Къде? Лейтърт. Аз също съм тук, да не забравят. Българи, да. О, не, аз съм готино момче. Аз какво съм? Ще ви защо тук има някаква странна? Това е тая. Добре, не, я знам. Добре. Добре, значи как да се казвам? Значи, ще се казвам Фрео. Фрео. Едно, две, три, айде. Не, Фрео. Фрео 90. Абе, Жорко, бе, усмихнете. Мама, айде. Така. Добре, сега ще ме уча така, как се играе. Мен вече ме учиха. Тук е. Тук е някакъв дявол мазен, който ще ми унищожи селището с неговото хилещо се машина. Да, ха-ха-ха. Да, знам, че ще ми го унищожиш, затова ще трябва да тичам. Опа! Да, точно така е. Добре, тук... Абе, Жожи, я да си направя интернет. Точно така. Майловник. А, ма това няма как да го скоча. А, да, това ме учи, че имам живот. Да, да. Да, знам. И сега ще ме учи, че мога да задържа. Опа, опа. Опа, мазно. Опа, извини. О, аз станах голям. Опа. Опа, трябва ми 5 такива. Опа. Опа, второто. Опа. Опа. Я го задръж. Третото. Да, това е корисно. Оп, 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 опа! Перфектно. Паркорисно. Бум, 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 бум. О, не. Не успяхме. Успя? Не, той ми го такова. Ма това винаги става. Колко взех? Колко такива взех? 50, 60, 80. Така. Щото тича ме кафетоя. Така ти зареща. Добре. Така. Хайде. Хайде. А да, това черното. Споко не се тревожете. Тревожите. Да, и на мен ми стана. И на него му стана. Марио Ръм. Пам, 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 пам. Па, па. Хилищ се дявол.
Много смешно. Лош човек. То път това дори не е човек. Някакъв като динозавър. Я не ми дръж такъв тъмбей. Тур! Тур! Тур де ла Франс. Може да си събираш герой, нали? Да. Опа, за 60 секунди. Какво получих? А, да, парички. Само така. Задръж! Не. Аз на те скачах, нали? Тък. Върху те ги. О, yes! Отивам нагоре. Готина те игра. Да, снимаш прак клипчета. Йо. Yes. По на мен се не се режда клип, нали? Какво стана? Главата ли си да? Скипондри. Браво, Шоши. Ха-ха, моето знаме! Тък. Яко, какво спечелих от тя? 6 такива. Опа, супер. Хе. Дано да я поведа тая. Дай, падам. Пипни го колко е врел. Да. Набарай, че. Добре, срещу кой ще се бия, йо. Срещу мен. Тази, ето, дай да си я видим, стой. Добре, трябва да я победя. Да. Трябва да правя уипинг. О. Не! Тази е много бърза, уей. О, какво стана, бе? Не, тя е много по-напред. Много е бърза. Ама тук трябва да правиш уипинги, не да си бърз. Ще те достигна. Какво стана, бе? Тай, къде е? Кой направи по-готини уипинги? Да видиме! Аз колко процента имам? Да видиме! О, аз я разкатах. Сколко? О, 170. Уинър, точно така. Фрело, 90. Точно така, Фрело спечели. Жожи, знаеш, че ни открихме истински кристал. Готино, нали? О, спечелих някаква къщичка. Каква е тази къщичка? Готин ли е? Да. Напишете ми в коментарите, ако играте на Марио Рън и на какви игри да играя. Или каква е тази къщичка? О, левел 2. Къде ми е къщичката? На тебе ти е къщичка, на мен е дворец вече. Къде ми е къщичката? Шопс.
ти можеш да си купуваш. О, ето ми е къщичката. Къде да я сложа? Е, тук ще я сложа. Уютно. Уютно е. Така, и това ще бъде краят на това видео. Ако ви е харесал, палче нагоре и се събскрибнете. Та-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра. Така, край.